при 62 милиарда евро по-малък бюджет, над 1 милиард евро повече за България. 29 милиарда евро за България в следващите години. Не само се запазват средствата по кохезионната политика и общата селскостопанска политика, която беше нашата червена линия, да я наречем, защото е модерно тук да има линии вече. Особено важно е, че успяхме да договорим запазване на нивото на европейското финансиране по тези две политики. Като за кохезионната политика са заложени 9 милиарда евро, близо 18 милиарда лева, с 800 милиона евро повече от настоящето. 800 милиона евро повече от настоящето. Това е важно за постигане на основните ни цели. Конкурентоспособност, растеж, заетост и отиваме на най-голямата битка, която се води и си разваляхме няколко пъти отношенията, но за първи път в новата многогодишна финансова рамка България са предвидени допълнителни целеви средства в размер на 200 милиона евро. Това са за слабо развитите региони. Близо половин милиард. За да може да има по-голяма конкурентоспособност, е сега във Враца, както се правят заводи, да им се направят пътищата, растежа и създаването на работни места. Севера и северо-запада. И тук просто си позволявам да кажа, що действително заради това, че и комисията, и съвета на България парите не само, че не бяха съкратени, а бяха повече, се води много, много голяма битка. Обещах на Шарл Мишел да кажа, че е изключителен приятел на България, изрично да подчерта. Канцлера Меркел също искаше да се настоява, да се каже, че действително с тези допълнителни 200 милиона евро за Северо-Запада, пак казвам, много помогна. Огромна подкрепа и Себастиан Курц, австрийския канцлер, докато, когато той беше в оставка, аз често го подкрепях и направи изказване пред съвета, сега едно е премиер на България. Че държи от името на всички България да получи тези 200 милиона. И затова му благодаря и на него. Да не пропусна някой на премиера на Холандия. Специално да му благодаря. Всичките настояха, тъй като аз блокирах към 4 часа решенията по тази тема, но накрая всички се убедиха, че това е правилно. И не знам, не можахме да счупим рекорда, но моя рекорд за кафета е непобедим вече. Така че и това сме го постигнали. Средствата от Фонда за справедлив преход, също много важен момент за България, финансиране с половин милиард евро. Средства по миграция и сигурност. Тук успяхме да имаме за външната ни граница на Европейския съюз 200 милиона евро. Също виждате близо половин милиард лева. Западните Балкани, тъй като в нашата външна политика ние винаги сме настоявали Западните Балкани да бъдат подкрепяни и ангажиментите към тях също са потвърдени. Ето е тази точка. Ето тази точка, докато влезе тук. Всички минаха на нашия етаж да питат ще ли се съгласиме, но е факт. Средства по пакета, следващото поколение Европейски съюз. Това също искам само няколко цифрички да кажа. България ще може да разчита на 7,7, близо 8 милиарда евро грантове.
Основната част от тези средства в размер на 6 милиарда евро са в рамките на механизма за възстановяване и устойчивост, чрез който ще се финансират публични инвестиции и реформи с цел възстановяване от кризата и за постигането на устойчива, климатично неутрална, дигитализирана и нисковъглеродна икономика. Б. Допълнение към средствата за кохезионна политика от МФР. Там получаваме и над 650 милиона евро по инструмента REACT-EU, което влиза в пакета следващо поколение Европейски съюз. Те също са предвидени за преодоляване на социално-икономическите последици от кризата. В. Допълнение към средствата, предвидени за нашата страна по фонда за справедлив преход, по МФР, пакета следващо поколение Европейски съюз, са включени и над 600 милиона евро за България.